И здравейте, приятели! В днешното видео ще покажа гробницата на Батенберг и ще ви покажа 5 факта за столицата. Ето аз се намирам пред Софийския университет, където са учили мои родини. И ще се видим, когато отидем на дестинацията номер 1. Скъпи братя и сестри, скъпи българи, честит празник! На този ден много често си мислим какво е било в ежедневието в главите на тези хора, които честваме. То открихме паметник на генерал Владимир Вазов, седим в костницата. Има много други герои и много пъти се чудя какво ли е било в тяхното ежедневие, какви избори са взимали, било ли ги е страх, какви въпроси са си задавали, избирали ли са лесното или правилно. И много от тях, тези герои, които ние честваме, за да бъдем днес тук, са дали всичко от себе си. Не са се пестили, не са имали план Б, не са чакали някой друг. Абсолютно безрезервно са се борили всеки ден за една по-свята, по-просперираща България. Те са били изтъкани от идеали и тези идеали те са ги демонстрирали във всичко, което правят. В тяхното желание да оставят нещо по-добро, нещо, което бъдещите поколения да надградят. И това ни води до днешния ден. За това ние какво ще оставим за тези, които идват след нас. Дали ние ще успеем да се обединим около каузи, предизвикателства на този свят, в който живеем, на национално ниво, на международно. Но едно е ясно, че само когато ние вървим заедно напред, минаваме през всички предизвикателства, лични, общи, заедно като общество, можем да построим това бъдеще, което всичките ние желаем за нашите деца. И това е най-чистият начин да отдадем почит на тези велики хора. Благодаря ви, честит празник, да живее България! Да живее Съединението, да живее България! Вече за 100 път пляскате и още не съм видял гвардейците как. Ето сега май започват. Знаете, аз съм на първите места. Много ни пречат да снимаме, само че това е обстановката. И за пети път аплодисменти. Съединението на България. Това знаменателно събитие нанася първия сериозен удар на Берлинския диктат и заявява пред света въжделенията на българите за равноправно и самостоятелно участие в новата история на Европа. Честит празник на всички българи! Ето сега за венци и цветя от името на председателя на Народното събрание, министър-председателя на Република България, кмета на столичната община, министъра на отбраната Атанас Запрянов, началника на отбраната адмирал Емил Евтимов, заместник-председателя на Народното събрание Юлиана Матеева, заместник-председателя на Народното събрание Радостин Василев, парламентарна група ГЕРБ-СДС, парламентарна група Продължаваме промяната, Демократична България,
Парламентарна група Възраждане. Парламентарна група Движение за права и свободи Ново начало. Национален съвет на БСП. Парламентарна група БСП Обединена левица. Парламентарна група Алианс за права и свободи. Парламентарна група Има такъв народ. Парламентарна група на Политическа партия Меч. Министъра на правосъдието Георги Георгиев. Областният управител на област София. Председателя на Столичен общински съвет. Парламентарна група Продължаваме промяната Демократична България, Столичен общински съвет. Централен кооперативен съюз. Орден на рицарите тамплиери на Йерусалим и Велик приорат България. Политическа партия СДС. Моля с едноминутно мълчание да отдадем почит и признателност на героите, отдали живота си за България. Уважаеми госпожи и господа, радваме се, че на днешния празничен ден бяхме заедно, за да честваме едно от най-забележителните събития в нашата история. В знак на почит и признателност към епохалното значение на Съединението на България, моля институциите и гражданите да поднесат своите венци и цветя. Вълнението споделиха с вас националната гвардейска част, вокална формация българи и актрисата Василка Сугарева. На добър час, вдъхновение и благослов за всички!
без шапка. И сега отиваме на следващата ни дестинация. И хора, ние сме пред седма гимназия. Ето я, вижте колко хубаво изглежда на улица Шишман. Се казва Свети седмичестници. да. Свети седмичестници, не мога да го произнеса. Мозъка ми блокира, когато не мога да произнеса нещо. Както виждате, то е огромно училище, можете да си... Гимназия, това е след Да, това това. е огромна гимназия, можете да запишете вашето дете, ако отидете вътре в сградата. На 100% е сигурно. Има книги пред него, както би трябвало. Елате да ви покажа книгите. Ето тук има книги на Васил Левски, на Захари Стоянов, История на България. Има доста тук само български книги. И тук доста неща, които не са прилични за човека. И мога да ви кажа, че тук една от моите роди е израснала. Вижте този Батман. Вижте този Батман, той е много хубав. И вижте, това е на Хари Потър топката, когато играят един спорт. И както виждате, тук София е много технологично, както всеки знае. Тук в този магазин има доста технологии. Примерно, ето тук на Star Wars. На Star Wars има тук. Има доста неща. Ще се видим на следващата дестинация. Здравейте, приятели! Сега сме на черната джамия, която е турска църква е била, но в същото време е била и затвор, защото е черна. Черна като мрак. Става затвор след освобождението. Да, става, защото българите са мразили турците и всичко турско е било гадно. И сега отиваме в гробницата на някой, който и да е, защото нямаме данни. Ето я. Има дързва, което сега му видя. Сега ще видите тук в София, ако вие живеете в центъра, би трябвало да знаете на кой е тая гробна плоча. Ама аз не знам, затова ще прочета. Петко Каравелов. Това известен български писател. Ето вижте. Роден е 1860 година и е починал 1947. Това е друг гроб, ето тук е кога е роден. Коприщица на 24 март 1843 година. Починал в София на 1903 година. Значи тук има две гробни. Той е бил затворен тук след освобождението той е бил затворен. Това иска да каже моя оператор, който казва, че е работил като снима филми. Вижте, има площадка. Има тук и още една грамна плоча, която е пълна с бокуци. Някой трябва да дойде и да я почисти. И то някой, не знам кой.